мандат е недействителен. Втора точка. Народните представители действат въз основа на Конституцията и законите в съответните със своята съвест и убеждения. Които ще бъдат избрани за бъдеще. Това само с мажоритарен такова. Всеки се изправя пред собствените. Те искат да го сменят с първа точка. Народните представители представляват не само своите избиратели, а и целия народ. Втора точка. Народните представители действат въз основа на Конституцията и законите, в съответствие със своята съвест, изразените преди избирането им убеждения. Това иска да каже, че ще трябва че тези хора, което кажат преди да ги изберат, ще трябва да си го изпълняват. Не е нужен закон. Разбирате ли? Че не може вече да си кажат, че правим това. Ще го сложим. Закон за санкции, който не изпълнява функция. Значи всичко това като... Или бърза процедура. Ако няма наказание, значи престъпление и наказание, нали знаеш? Да се отмени член 69 от Конституцията. 69 член Конституцията гласи: народните представители не носят наказателна отговорност за изказаните от тях мнения и за гласуванията си в Народното събрание. Какво правят тези хора там? Какво правят тези хора там? Това е в българската конституция. И в българския парламент. Това е в българската конституция. Това ни е закон. Хората, които лайнат България, не можем да им кажем нищо. Не носят. И те могат да говорят. Точно това. Няма държавност. Точно. България няма. Точките ги има в декларацията в мандатност на депутатите, депутатски имунитет. Ние сме ги написали като точки. Той прочита подробности за какво става въпрос. Пета точка. Да се отмени член 70 от Конституцията. Изборите за Народно събрание се отлагат от прилагането на референдум по този въпрос. Значи 70 член от Конституцията. Така остава. Народните представители не могат да бъдат задържани. Моля ви се, само една секунда, защото тази точка е много важна и искам да я чуете всичко. Молим за тишина. Това е в Конституцията на България. Народните представители не могат да бъдат задържани и срещу тях не може да се да бъде възбуждано наказателно преследване, освен за тежки престъпления. И то с разрешение на Народното събрание, а не разрешение. А когато то не заседава на представителя на Народното събрание. Разрешение за задържане не се иска при заварено тежко престъпление. Но в такъв случай забавно се известява Народното събрание. Ако то не заседава представителят на Народното събрание. Има 5 човека вътре. Значи ние ще бъдем депутатите и ще трябва да ги караме пред тях. Така ли? Това са писали премахване на депутати. Това го имаме в закона. Това го имаме в нашия български закон. Това всичко е залегнало. Това е нашия български закон. Значи подкрепяме мошеници, подкрепяме мошениците. Разбирате ли? Те са го направили. Има още. За тяхна подкрепа. Тъй като са гласували вътре и ние сме единичко, никой, който може да каже, я да хванем това, да го разследваме заради приказките, хайде в затвора. Нали? Другите българи трябва да мълчим, да ни го подкрепяме. Трябва един като вкарат вътре, всички я съдихме. Ама до сега няма нито един наказан. Затова ще има. Ще има. Член 71 от Конституцията. Да се смени. Сега член 71 гласи: народните представители получават възнаграждение, чието размер се определя от Народното събрание. Разбирате ли какво искам да ви кажа? Аз слушам утре работа електричари, ще казвам, че взимам 5 ходят да гласуват за тях, защото бава. Ама го предлагаш демократично и си го гласуваш. И го приема. Аз искам да ви кажа, защото аз намерих тези искания. Нали? Мисълта ми е за
За той, че като електричар си предложи, той си предлага сам заплатите и си гласува демократично и се приема. Всичко е легално. Ние не знаем какво пише в членовете. Никой от нас не е чел тук българската конституция. Разбирате ли? Никой от нас не знае какво точно имаме като закони в България. Ще ги прочетем тези закони и ще видим какво искат тези хора. Значи бедно И вижте какво искат. Вижте какви закони имаме в България. Всичко е срещу българи. Казвам ви на всички тук, че е много добре да го прочетете. Има работи в българската конституция, които показват, че ние имаме много права. И не можем да си ги вземем и никой не си ги иска, защото никой не ги знае. Ще трябва да се прочете и да се промени. Конституцията трябва да бъде политическа. Това е демокрация. Нека кажа още веднъж. Подписите събираме днес, ще събираме през седмицата, ще събираме и другата неделя. През седмицата казах. През седмицата, по принцип, мисля да изберем някой ден, когато аз ще съм свободна и ако трябваше да дойда тук, ако има хора, които... Ще направим така, ще го преснимаме това нещо и ще го закараме по българските А може магазини, по българските? където можем и където хората искат. Но другата неделя пак ще събираме. Защото явно ние няма да ги накараме да дойдат и това, което казва той е по Сега, Другата неделя пак ще събираме подписи, който не се е подписал. И там няма да отидат. как може И там няма да може отидат. да се направи всички българи, които такова да станат, да знаят. Значи, Трябва да се българската покани и телевизия, Йога звезда тук. посредством българската телевизия. Коя телевизия предлага? Ами тук е идвала СКАТ телевизия, СКАТ казахте и за БСП. Ако има връзка с българска телевизия, която да може да оповести, даже да стане достояние на Лондон, на Рим, на Париж, на всички. Българска телевизия е събрала БНТ. пак ще има. БНТ. Повечето журналисти са свързани в парламента. желая да пусне информация, каквато редовно му се праща. Не желая, да. Друга телевизия, СКАТ трябва. Предполагам, че вие сигнала СКАТ има в България, не само тук. Дай сигнала дома се чуят български компания, там също ще бъдат отбелязани. Купуват вестници хората, моля. Купуват бира. Купуват, тук купуват. Много малко купуват. Вашите предложения може да ги снимаме или нещо, ще ги сложим в тая страница и там хората да ги обсъдят. Предложения, те са Горе да отварили за Добре. само там за депутатите, които трябва да са... Да, тук ще пишем до къде е, ще го редактираме. Правилно. Кой да се президента, до президента ни е добро. Всички българи гледат българска телевизия. Трябва тук 30 хиляди българи живеят в комунитет Мадрид. Поне 1000 да са тук. Всяка неделя. Колко са? 30 хиляди. Ама не са ли 30 хиляди българи? 40. Поне 1000 трябва да сме тук. 40 ни гледаха. Поне 1000 трябва да сме тук. Всяка седмица.